второ ядене, така да дотъпчем достатъчно. Не знаете колко перфектно организма подхожда към едно ядене и как ти става неприятно второ. И те питат, добре, какво значи три? Ами три значи това, че аз никога не ем хляб, който не е ферментирал окончателно, не е озрял, т.е. не е стоял 3 дена. Затова отказах да ям от твоя хляб, а ям от моя, защото този е на 3 дена. А какво означава 5? И той казва, 5 означава, че аз не пия вино, което 5 пъти не е проточено на пролет през слънцето. Методът е перфектен, аз съм го пробвал. Траките за това ги изкарват пияници и алкохолици. Некадърни траполози, като Овчаро и Бог да благости, който познава Черкитов, напиха на света в главата, че това са жестоки човекопреносители на човешки жертви и пълни алкохолици. Това е постудия. Те пият непрекъснато вино, 4 пъти разреждано. Вино, което минимум 5 години е било проточно. Ако някой от вас прави вино и му се развали виното, ли че ноте? Аз един път направих опит да се правя на вино производител и направих 100 литра, то се пресече времето, това на цвят. И един ден реших, че ще го изхвърлям, беше вече март. Край на март. И ме бери един каракачан, че аз го изкарам отвън, като го наливам в едни легени и след той легена го е там. С удоволствие. Не си казва, то цяти кисело на колко. Какво прави господин? Не става кисело. Чакай ли да я вързвам? Какво му има на него? Аз му обясня. Ей, сега ще кажа как да стане. Само съд, който да не е ми даде. Утре сутринта, като грене слънцето, около 9 часа, дигаш, пущаш го така, че виното да тече отгоре, а ти през струйката, която тече, да вижда слънцето. То се вижда една точка светла. Два дена, като го направиш 30, не ми се ували да пием заедно. И после не спихме устата. Не знаете какво пречистване се получава. Значи траките и българите са знаели, че 5 пъти проточват, т.е. виното се пие на 5-та година след пролетта. Когато 5-то проточване стане през слънцето. Киселото вино, цялото в цвят стане прекрасно и не си го изпихме. И накрая старец се замълчава. Разбира се, някой да ви държа и пита, а какво значи 7? Не би ти казах, на всеки 7 дни аз слизам в селото при жена ми, за да не смени риза. Тоест, половия живот на това, на този колоба, той между другото се нарича в народната традиция змей горяне. Когато чуете песен, че змей мома люби, да знаете, че колоба, който няма съпруга, решил да се вземе. А не, че някой змей с крила и като топилянка тръгнал на едра хора. Та този човек казва, че половия живот се поддържа при мъжа задължително на всеки 7 дни. Невероятно знание. Тук съм все големи хора, в естеството на всеки мъж, на всеки 7 дни завършва зрелостта си една партида сперматозоиди със съответния знак по тялото на човека и със съответната енергетична характеристика. Имаме 4 вида зрели сперматозоиди, които обложат една клетка. Закона за четвъртичността. От 4 яйца на фоликула 1 на майката тръгват да се развиват 4 тела, трите стават жълти тълца и изчезват, едното става на овоце 2, т.е. готово да стане яйцеклетка. От 4 сперматозоида ежедневно, но в седмичен цикъл спрямо луната зрее в мъжа. На всеки 7 ден, когато цикълът завърши, те трябва да излезе. Това е направено, за да може искрено и искрено да ражда. То е направено много лесно. То не случайно има една приказка, че когато жената се влюби или по-лубо изпита лечение, очите ѝ се отварят. Когато на мъжа и съзнанието ѝ, разбира какво трябва да прави. Когато на мъжа се почетава на мъжа, всичко му се затваря. Тоест, всичко това е само за да може да се получи по-лубо таинство. И тук се определя един много голям цикъл. И трябва да ви кажа, че аз 2 години правих този режим от вещето наблюдаване на учители. Единствената храна, с която прикрих и ми направиха забележка, беше кръстът, защото аз много обичах. Те ми казаха, че имам прекалено много, не спирам. Другото съм го спазвал,
И след това 25-6 години вече. И се чукам на дървото, както се казва, не го е друго, но пише. До този момент. Путин може да си съборен. Трябва да ви кажа, че рязко спряха всичките ми заболявания от типа на грипови, хребни и подобно. Аз работих тогава като дизайнер с още трима души във военния клуб в Казълнък. Колегите ми умираха от грипови, всеки ден кашляха, всеки ден чакна мусове, всеки ден имаше нещо. Аз нито веднъж не се разболях. Организмът са в хармония, която никой не може да се представя какво значи за това. Този начин аз реши да ни го прия. Може да е в Лобърски, но не сме вече българи всички. Не ни го. Да, то се отнася всички. Значи на нас вече ни предстои, какво ни предстои? Следваща биологична трансмутация и трансформация на нашия организъм. Да го причистим е нашата най-важна задача. Така че, а когато говорим за здравословен начин на живот, трябва да заговорим за 1-3-5-7. 1-3-5-7. Това, за което говорим. Това е практиката на колобара по отношение на храната. Трансформации може да станат много, трансмутации също. Въпросът е в един момент, когато наступи енергетичния удар на вълните и магнитните вълни, които ще предизвикат промяната на нашата биология, в нашия организъм не трябва да има месо, не трябва да има алкохол, не трябва в никакъв случай никакви опиати, не само алкохол, и не трябва в никакъв случай да нарушаваме хармонията на личното си отношение към храната. Значи, ако на някой много му се прееде, вече е решил да не еде месо, но много му се прееде, нека се отчупи на парче. След 6-я месец, когато спрях да ям месо, предпрегах доста. След 6-я месец, когато спрях да ям месо, органическо, такава непоносимост към месото, че една моя ученичка във Варна ме видя, която съм учил в гимназията в Казълнък, така хубаво отношение, нали, тя продава кебапчета и стони работи, там правиха със съпруга си, един сандвич голям, ние ще го изведеш, нали, за мен, но това е неща, пари, неща, нищо да е така. Подарявам ти се едно огромно кюртирата. Трябва да ви кажа, че първата глътка, като я преглътнах, направо ми се завъртя главата, само се обърнах погледа и видях, че никой не ме гледа и го фърлих на едно куче. Не е пълно непоносимо за месото. Но все пак, след вече този път, който по-късно дърнах, също го казва. Не ящи месо, защото сега присъствието на животинска клетка, с изключение на маста. Сънската маса е безвредна, защото в нея няма ядрото няма генетика. Това е единствената полезна или безвредна местна храна за човек. Особено сега, присъствието на животинска клетка, на животински, нарича се отровата емпирил. Отклането на животното, от смъртта на животното, всяка клетка го запомня и ДНК го запомня. Това нещо разрушава човешкия организъм. Сега обаче, за да се влезе в новата епоха, има едно нещо, което препоръчвам да правим. Ако искате, спазвайте този режим, ако искате, не. Убеждението да се откажеш от цигарите или от алкохола, или от месото, или лично убеждение, не може да бъде решено. Но има нещо, което може да правите всички. Рисувайте, пейте, танцувайте, играйте, творете, каквото и да е, няма значение, че не сте. Рисувайте нищо, че е първокласно. Рисувайте нищо или играйте нищо, че не знаете стъпките. Да се дига творческото състояние на организма, вследствие на което вибрациите на мозъка се дигат до 40 Hz. В творчески момент, а човечеството ще премине в новата епоха между 45 и 50 Hz. Така че ви се подготвяте. Първокласното го разваля енергетичния център пред вас и удрите двете чакрени на ръцете, които никога не бива да бъдат удрени. Да. Искате ли по-нататък друга среща с господин Малнов цял ден? Добре, а сега наистина трябва малко да почина, защото следва друга лекторка.
която така има контакт, може да се кажа. Чина ли да го казвам? Чудите, какво тя ще се представя? Ай, извинявайте, само за една. Аз искам да ви кажа нещо, което да запомните. Всяка сутрин. Всяка сутрин, след ставане, направете това, което сега ще ви покажа. Това е коловърско упражнение за поддържане на здраве. Непрекъснато правите ли го, няма заболяване. Само за секунду. Сега че гледате. Я сега всички го направете, за да го запомните, защото после вече ще знаете. Всички си е така ръцете за вас. Айде сега да направите сега към мен. Сега направете всички ръцете. Всички ли сте? Сега запомнете, кой палец е отгоре, на лявата ръка или на дясната? На който палец вие, това е водещата ви енергия в тялото, това е водещата ви ръка. Всяка сутрин по този начин си хващате ръцете. Можете на маса, можете така свободно. Какво правите? Държи микрофон, ще няма. Вижте сега, при мен водещата ръка е лявата, което значи, че водещото в моя живот е дясното полукълбо. Този пръст, който е притиснал водещия най-отгоре с съседния пръст от същата ръка, разтрива другия палец. Разтрива го добре, лекичко, така не много силно да се загрее. След което, разбира се, този е правил услуга да му върнем жеста. Разтриваме палеца на първата ръка. Тоест, палец до палец. Пръстът е един след друг същото. Значи, този палец, после другия. След това, показалеца на другата ръка. Винаги, вижте, водещата ръка винаги първо обслужва водената ръка, водената половина. После другата, после другата, после другата, докато стигнете до момента, в който ще, вижте ми ръцете, в момента, в който ще разтрите най-малкото пръстче. Не отделяйте ръцете, това е единственото условие. Разтрите малкото пръстче и вижте как водещата ръка застава отгоре. Сега оттрите цялата дна. Вече дискане пъти колкото искате. И сте готови за целия ден. Много благодарим на свемалата. Нормализация на цялото тяло. Не се прави само когато сте болни на ниво. Вие са ще трудите ли не? Свемалата. Господин Мама. Значи отвърнете господин Мама, ако сте някой да се квалифицира с него. Хем да си почини, да го остави преди да пия минерална вода. Отвън на кафето. Починете си, защото на това радея, обаче сега, ще видите тя има контакт с учителите да се върнат на бяла ложа. И ще бъдем тази книга. Ще получим една много различна информация. Директно извън.